Здравейте! Вие сте с моя канал. Днес ще ви покажем Puma 2 за 8 лева за новогодишните празници. Очаквайте още клипове как тестваме пиратки и да започваме. Така, това е Puma 2. Ето. Взех я за 8 лева. Миналата година беше 7. Сега е 8. Така. Мисля, че беше категория F4 само да ме. Да, ето. Категория само да. Не иска да направих хубаво. Така. Това е силна пиратка. Не мога да кажа, че не е силна. Тя изглежда, че е малка. Значи тази тапа гърми пиратката и си стрелва на някъде. Извинявам се за прекъсването. Тази тапа, като гърм на пиратката, си стрелва, рикошира и някой път може да ви удари. Дано са го правили това проблем. Значи миналата година Puma 2 беше пълна догоре. Не догоре, някъде до... Как е пумата до тук. А сега не е пълна, ето. Тук има тапа, и тук е куха. Това сме си мощна пръста. Направи се ги по-скъпи и не е толкова силни, колкото миналата година. Очаквайте още клипове от мен. Пишете цени и ще ви отговарям. Чао!